На 18 юни Български културен институт Лондон и посолството на Република България връчиха награди на Министерство на културата и Държавна агенция за българите в чужбина на българи, допринесли за съхраняването и популяризирането на българската култура, духовност и традиции в Великобритания. Носители на наградата на Министерство на културата са известната българска композиторка Добринка Табакова, Деворина Гамалова, музикант и преподавател, и Десислава Стефанова, диригент на Лондонския български хор. Наградени от Държавна агенция за българите в чужбина са Милена Визенкова, директор на 2 български училища в Лондон, и Марина Иванова, председател на Организация за съхраняване и популяризиране на българския фолклор извън пределите на България. За мен винаги е било чест и привилегия да разпространявам доколкото мога ценностите на българската култура в други страни, особено в Великобритания, където ние сме приети с добро отношение и приятелство. Изключително важно е мястото на културния институт, резултатите и дейността му са превъзходни, и което в голяма степен дължим на директорката Светла Дионисиева, но и на всички сътрудници, на всички, които с сърце и душа работят за тази кауза. Наистина е голямо признание и съм дълбоко благодарна на Българския културен институт, на Светла Дионисиева, на Българското посолство и на посланника тук за това внимание, за възможността тази музика да бъде призната от Министерството на културата, и наистина много се вълнувам. Благодаря. Много се радвам, че днес бяхме част от този прекрасен концерт, в който участваха прекрасни таланти. Значението е да сплотява българите, което мисля, че успява да постигне. Абсолютно това, което се получава в последните няколко години, откакто центърът е отворен, е един фокус, нещо като магнит на вниманието върху българската култура, където хора в Лондон и в Англия могат да открият какво става в момента в българската култура. И е важно всяка страна да има някакъв вид репрезентация в такава огромна столица, където има толкова много неща, които се случват, и трябва да има сериозна видимост. Така че благодарение на Българския културен център, българската култура има видимост в този огромен космополитен град.